сте ги издали, променени на групи като влюбености. Добре, да стълпиме. Доброто да стълпиме. Много ми страх. Аз няма да се спомня мама да не ми добре. Какво ще ме питат? Аз се гледам с мама, да не забравя нещо. Не бойте се, цяла година учим прилежно. Тя се преноси старателно. Трябва да се представим добре с приятелите и другите гости. Малки, не видях, че колко приятели. Той е Шайла, как се гледаше само... Каскале, чули се от ням. Никой не го знал къде е и какъв е. Нашия ги научил от госпожа София, че решил да я държи да покажа. Госпожа Пациент към вече руски княз, реци ни разпрачки от търговца от Булма. Ти на практика ли ще вярваш? Казвам ти, че те обмяна татърски шпиони. Знаеш къде е бил Бея? По най-вечер, къде е бил Соколов най-вечер, тогава ще тя да вади Бея. Не зная къде е бил, при Бел и Самари. Какво говори? Я да не се усетя по-рано. Докторе, слушай, това не ще ти кажа. Трябва да кажеш крайна. Честно много. Книжата храни хаос. Ти ли бай, Марко? Знаем, трябва рано отидам от замка. Не, чуди е, разбираш. Забравя се научи. Питам преди лошо ми. Тича до дома, раздете в прекачивания от то се поставя на място, без да отсега да се жил. Стучат попивка. Знаеш, говори. Слава Богу, че свърши да го получи. Бай, Марко, вече благодаря. Ти спаси двама души от пропаст. Това е слава. Това е плотник. Чуди се Върванка била в нас. Не дума и вярвам, да, не те го била барата. Те път се тия жени. Да, това знаеш, виж няма. Не, че е до мен. За мен е господина. Вече чукала това, малко да бъде. Нямам представа, че скромната ми особа ще се окаже в такова внимание. Най-важното е да не се притеснявате. Когато ви дадат добро, първо помислете, а после ги говорете. Ще видите, че всичко ще мине леко. Райно, ти за съдето. Къде ти това е? Добре дошли на уважаеми гости. Днес в деня на светите братя Киро и Методий е годишния изпит на ученичките от първи клас, тема госпожа Рада Госпожина. Да защитите на ученичките в българска история. Господин Митмоки, вие сте учи човек. Гледайте, благодаря ви за аз ще се господин Стечо, тотално ви да изпитате ученичките. Приемате ли? Приемам. Коя ученичките отговаря? Да. Кой български владетел поради надлежна необходимост води битка с ромейски император и обединява в едни правни канони държава? Да си иде, да дойде друга. Срещу кой латински император води сражение български цар и подписва съглашение с папата? Да излезе друга. При кой български властелин българите здобиват царство кефална църква, като верни поданици и беруи? Кирия, какви са тези следвени въпроси? И аз да е нещо по-леко на децата. Види се небрежно да преподават. Ученичките не са добре изучени. Господине, нямам чест да ви знам, извинете. Вашите неясни въпроси биха затруднили ученици от пети клас. Пожелейте тия неопитни деца. Госпожице, позволявате ли? Моля, господин, заповядайте. Милки, ела при мен. Кой български цар е написал първите писани закони срещу пияниците и хартиите? Цар Крум, той победи Никифор и били на черепа. Браво, Милки, иди се на мен. Венеция, я ми кажи. Кой български цар е победил латините и е пленил император Благоин? Получите вие тя знаете. Вие като Кало и Йоан. О, Венеция, не го знаеш. Райно, ела. Я ми кажи, кой български цар станахме християни? Българският цар Боик, който българи. Браво. Кажи ми сега, кой за
намери българската азбука. Нашето АБВ рано. Кой го написа? Свети Кирил и Методий. Да си жива, Свети Кирил и Методий, можеш ти да станеш царица. Браво, Райно. Господине, благодаря ви за възможността да изпитам ученичките. Стойте, изпитайте и нашата стъпка. Стъпки, кажи ми сега, кой български цар е освободил гръцко робство? Турско робство българите освободи. Стой, Стъпки, ти кажи тато, кой ни освободи от гръцко робство? А турско робство има кой да ни освободи. Кой си речено от Бога, то ще стане. От гръцко робство българите избрави царя Сет, а от турско робство ще ни избрави цар Александър от Русия. Господи ме разбори. Българите на момичето отказа си право. Аз да мечтая, Александър ще ни бъде в него. Отивам, дай едно. Господа, тук се бъркат революционни идеи против държавата на Негово Величество Султан. Аз не мога да остана тук и излагам това. Стъпки, ти си на място. Той е в край на своите питания, господине. Види се ученичките от този клас на Азия. Дами и господа, слагам край на годишния изпит. Благодаря за вашето внимание. Тук няма да забравя най-хубаво. Госпожите, аз съм ви учител, влязах в положението. Нищо повече. Поздравявам ви с добри успехи на ученичките ви.